Аз съм вика, имам отвора му, не. Може да се нови, да мъж бата. Не мога да чека да се пъкна. Ой, а? Е, аз да. О, вика, ту е и вършни, ту е пенсия вече. Ту е надзорни. Ту е надзорни. Надзорни. Ту е надзорни. Та деки. О, деки. Ами да надзирам. Па, бате. Гледам какво пече. Не може да лютиш, ами. Ти си лети, юлай. Оргаля. Трябва си да дадем еки шампиньон до бастина. Мога да я прелявам. А да го излети с това обвър това. Добре, добре. А ово е малък това. Давай, давай. Ааа, сега дай. Ако баси се, бе. Ако баси се, бе. Малко жегля, няма нещо. Отлета се, отлета. Там ще се обуча като бугарски търпевел. Отлета се, кобаси. Не, ти не можеш, защото ти не може да водееш. Кобаси, ти ще не си бие на машина, стой с тебе. Това ти да, той ти е. Не, отроване. Той ти ти е. Отроване. Не с отроване, той ти ти е. Той он, бреси ми ги купия. Не, тази... Той е за ново кандидатура. Да, я вио си да се задоеш. Чекай бе, защото това ми капило в камениста. Дали кът много попиеш, кога да те удари на еки? Камерен глава. Това му е ми майката, погледай, българско. Ай, 4-4 поста, добре. Това ще интернационалът из българско послава. Това е изпуска, Лево 2,70. А, лево 2,70. Ами, почитай, страхотна цена. 2,75 лева. Страхотна цена. Мере, братко! Е, братко, не може. Ами, чекай, па колко е евро? Пола ева ти е... Пола, тоя е у еври. Пола. Пола. 1,9 е негде. 1,9 лева е 1 евро. 2 лева е 1 евро. 1,9. А то ми дойди колко от нас, и толкова не знам. Толкова, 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 толкова. Ali ovo je strahotna cena. 4,4. Strahotna cena, ej, mamu.